Всъщност целият дебат и репликите, които си разменихме, че този човек е изключително опасен. Той е готов да смачка, да дискредитира, да излъже, да нападне всеки свой политически опонент. Това показва неговото безсилие да извади аргументи и факти за това, че е направил нещо в своя сектор и по един нормален и честен начин да действа и като шеф на предизборния щаб, и като вътрешен министър. Вие сигурно сте чули как той ме обвини, че не съм опазила черешовата реколта и как не съм съдействала за цените на черешите, но истината е съвършено различна, ако трябва да влезем и в този детайл, че тази година изкупните цени на черешите бяха най-ниски и реално черешопроизводителите практически бяха ограбени. Но днешният дебат не беше за това какво съм направил аз като народен представител, нито какво е направило предишното министерство на МВР, нито по-предишното, нито по-по-предишното. Днешният дебат следваше да бъде за неговата работа, и тъй като той нямаше аргументи за това какво точно е направил, се впусна в нападки срещу всеки, срещу всички. Естествено, той повтори дъвката си за Ванко 1, при положение, че всички български граждани, които се интересуват от случая, знаят много добре, че това беше един законопроект на тогавашното Министерство на правосъдието, което също имаше своите неудачни законопроекти, както и министър Маргарита Попова, които не се приемаха от правната комисия. Всеки журналист, който е отразявал работата на 40-тия парламент и всеки, който се интересува от темата, знае истината за Ванко 1. Няма как да не я знае и министър Цветанов. Истината е друга, че той просто си служи с лъжи, с манипулации, с нападки, с натиск срещу всеки свой политически опонент. Има ли съмнение изобщо, че той ни следи, подслушва, разработва и че е готов наистина да стигне до крайно, за да се разправи с всеки, който си позволи да критикува това правителство и по-специално него? Наистина това, което се случи в пленарна зала, е безпрецедентно. Друг път не се е случило. Наистина е безпрецедентно и наистина за хората, които са проследили този дебат, стана ясно какви точно са днешните управляващи. Понеже засегнахте темата Ванко 1, на практика вие вносител ли сте на този законопроект, защото той размаха там някакъв лист на трибуната? Аз току-що ви обясних, че това беше един законопроект, който беше изготвен от Министерство на правосъдието и беше внесен през март или април 2008 година в Народното събрание. Той не беше приет от народните представители и след това, както и сега се случва в парламента, с известни корекции беше представен от Министерство на правосъдието и се подписахме реално няколко депутати. Там имаше важни текстове, които касаят интернет престъпленията и престъпленията срещу малолетни, за които имаше европейско изискване да бъдат приети. На заседанието на правната комисия, на което присъствах и аз, този текст беше отхвърлен, защото един от прокурорите обясни, че може да бъде превратно тълкуван след това при неговото прилагане. Всъщност това са факти, които бяха широко огласени, които са известни и се знае, че автора на този законопроект е тогавашното Министерство на правосъдието. Това го знае всеки, знае го и Цветанов, просто това явно е удобно, за да всеки път да напада мен като един от най-неудобните му депутати, както и случая с принтерите на министър Миков, за които всеки път му се обяснява за какво става дума, или за усвоените пари за Шенген, които също всеки път се обяснява за какво става дума, но той като вице за краставицата е готов да го повтаря до край. Но всъщност нещо друго е по-опасно. Наистина, че този човек няма да се спре пред нищо, да използва цялата репресивна мощ на МВР, за да смачка всеки един народен представител от опозицията, който го критикува. Всъщност това е и причината да ме нападне по така толкова безпрецедентен и брутален начин, но аз лично не съм изненадана. Тези хора са готови на всичко. Тези хора, за да останат във властта, са готови на всичко и, за съжаление, дано не съм права, ще наблюдаваме това явление в предстоящите избори, тъй като това, което се случи днес с мен, ще се случи с всеки политически опонент на ГЕРБ, с всеки, който е дръзнал да се изправи на изборите. Лице на организираната престъпност, смятате ли да заведете някакви дела
рискове, това все пак е обида, клевета. Той си позволява да повтаря това и за принтерите, и за Ванко във всякакви квалификации многократно. Мисля, че всички български граждани са разбрали къде е заровено кучето с организираната престъпност и какво представлява това управление, какво представлява и самия министър Цветанов, за да ни бъде необходима и някоя друга оценка. Важното е, че хората, които са наблюдавали този дебат, ясно разбраха за какво става дума.